ВиК АД град Ловеч е първото водоснабдително акционерно дружество, регистрирано с 51% държавно и 49% общинско участие, разпределено между общините Априлци, Летница, Ловеч, Луковит, Угърчин и Ябланица. Предмет на дейност на дружеството са проучване, проектиране, изграждане, поддържане и управление на водоснабдителни, канализационни, електро- и топлоенергийни системи. Дружеството осигурява питейно-битовото водоснабдяване на територията на Ловешка област, без община Троян, и е първоприемник на първото специализирано предприятие за експлоатация на ВиК мрежи и съоръжения в региона на стопанско предприятие «Водоснабдяване и канализация» град Ловеч, създадено през 1959 година и преобразувано през 1991 година в ВиК ЕООД град Ловеч с 100% държавно участие, през 1996 година в ВиК ООД град Ловеч с 51% държавно и 49% общинско участие и през 2005 година в ВиК АД град Ловеч при запазване на държавното и общинско участие. По-настоящен ВиК АД град Ловеч е модерна фирма с персонал от 350 души, която обслужва водоснабдяването на 103 населени места от Ловешка област с общо население 132 000 души, канализацията на 3 града – Ловеч, Летница и Угърчин, и стопанисва основни водоизточници, използвани за водоснабдяване на населените места извън региона, като градовете Плевен, Троян и Червен бряг. Управлението на дружеството се осъществява от тричленен съвет на директорите. Утвърденият професионализъм и високата отговорност на персонала в съчетание с постоянната модернизация на използваното оборудване и усвояването на нови технологии позволяват постигането на все по-добри резултати при изпълнение на основната мисия на фирмата – осигуряване непрекъснатост на водоснабдяването на населените места при необходимите налягане и качество на подаваната към абонатите вода за питейни нужди. Освен извършването на обичайните дейности по профилактика и авариен ремонт на водопроводните и канализационните мрежи и съоръжения, дружеството ремонтира абонатни водомери, изгражда нови отклонения от уличните ВиК мрежи, ремонтира сградни водопроводни инсталации и отпушва сградни и площадкови канализационни инсталации, проектира и реконструира разпределителните и довеждащи водопроводи. Дружеството стопанисва 335 водоизточника, 1780 км водопроводна и 87 км канализационна мрежа, 267 водоема и над 100 основни помпени и хлораторни станции. Няма изградени пречиствателни станции за питейни и отпадни води. Към днешна дата 99,69% от населението на обслужваната от дружеството територия ползва услугата водоснабдяване и 33,58% услугата отвеждане на отпадни води. Всички градове и сравнително голяма част от сателитните им селища се водоснабдяват от водоснабдителните системи Черни 8, Гложене, Златна Панега, Рибарица Тетевен, Угърчин и Априлци. Характерът на използваните водоизточници, основно карстови извори и планински речни водохващания в северната централна част на Стара планина, определя силно изразената сезонност на дебитите и замътняване при обилни валежи, което в съчетание с липсата на изравнителни водоеми и язовири и пречиствателни станции за питейни води дефинират двата основни проблема на водоснабдяването на региона – сезонен недостиг на водни количества и инцидентно влошаване на качеството на питейните води. Идеята за регулиране на оттока на река Черни 8 чрез построяването на язовир за нуждите на питейно водоснабдяване на региона Троян, Ловеч, Плевен и пречиствателна станция за питейни води се утвърдила като най-важната за решаването на водоснабдителните проблеми на голяма част от обслужваната територия и през последните 3 десетилетия е преминала през различни фази на проектиране и строителство, като все още не е реализирана. Последната форма на тази най-значима регионална инвестиционна инициатива е проект за комплексно използване на водите на Черни 8, включващ изграждането на язовир, 2 ВЕЦ-а, пречиствателна станция за питейни води, магистрален водопровод и пречиствателна станция за отпадните води на град Ловеч. Пред инвестиционните проучвания за комплексното използване водите на река Черни 8 бяха изработени от италианската компания Енел Хидро през 2003 година, внесени от дирекция ВиК в Министерството на регионалното развитие и благоустройството през 2004
2004 година и приети от Национален експертен съвет. Тъй като дружеството не може да осигури финансово реализацията на подобен проект, е възприето приоритетното провеждане на последователна политика за намаляване на сезонния недостиг на водни количества чрез намаляване на физическите загуби от разпределителните мрежи на населените места и нефизическите такива, дължащи се най-често на грешки в измерването. Основните усилия са насочени към реконструкция със собствени средства на разпределителните мрежи в селищата на сезонен режим поради недостиг на водни количества, подпомагане на общините при осигуряване на средства за реконструкции на улични и довеждащи водопроводи чрез изготвяне на проекти, тръжна документация и съфинансиране, подобряване условията на измерване на подаваните и ползвани водни количества чрез подмяна на измервателни устройства, намаляване на работния напор в разпределителните мрежи. Тази политика е следвана неотклонно от 1997 година до настоящия момент, като дружеството е ползвало за целта заеми и собствени средства, ангажирало се с техническа помощ и съфинансиране при реализацията на подобни проекти от общините с техни или отпуснати по различни програми средства. Най-осезателен ефект от проведените мероприятия се наблюдава в Ловеч, печално известен в близкото минало като един от малкото областни центрове в България на режимно водоснабдяване. Наред с усилията си да осигури непрекъснато водоснабдяване с гарантирани питейни качества на подаваната вода, дружеството се стреми да постави отношенията с абонатите си на качествено ново ниво. Усъвършенстването на организацията на работата с абонатите, частни и корпоративни клиенти, е втората важна стратегическа цел, която преследва управленския екип на фирмата. Заедно с разработването на собствен информационен продукт и предоставяне на възможност за обслужване на едно гише в общинските центрове, се дава възможност за разплащане на сметките както на каси и чрез инкасатори, така и безкасово в голям за региона брой банкови клонове. С въвеждането на фирмен етичен кодекс и стройна организация за проверка на сигнали и жалби се цели създаването на доверие в абонатите за коректността на фирмата в бъдещата за дейността конкурентна среда. Оценявайки редуцирането на реализираните през последните години продажби и сравнително малкия брой на обслужваното население, ВиК АД град Ловеч може да бъде определено като малко водоснабдително дружество с ограничени финансови възможности, за което в условията на новото водно законодателство е от изключително значение да повиши конкурентоспособността. Това е възможно чрез гарантиране качеството на предлаганите услуги, повишаване ефективността от основната дейност и заемане на свободни пазарни ниши, свързани с предмета на дейност.